Истории разказват за могъщи, уединени фараони, избрани по рождение от боговете. Мълвата превръща митове в легенди. Затова търси истината в надписите по стените. Никой досега не е документирал този храм. Ние сме първите. Археологически екипи от цял свят се надпреварват с времето. Не можем да го оставим за утре, трябва да го построим. С модерни технологии те четат между редовете на най-вълнуващите египетски истории. Добри новини. Хвърлят светлина върху фактите. Аз съм важната царица, тя е владетелката в сянка. И тайните скрити в тъмнината. О, Боже мой! Изгубените съкровища на Египет в събота от 22 часа по National Geographic.